Здравей! Как ти се струва пистата? Какви са твоите първи впечатления? Пистата е супер, доста технична, мисля, че има различни типове завои, така че във всеки момент трябва да мислиш какво точно трябва да направиш и за мен беше интересно да я науча. Реакцията на публиката изненада ли те? Не, мисля, че беше доста готино да направя донатите точно пред публиката с старата GP2 кола, която звука е много приятен, така че се надявам всички да са се насладили на момента и да виждаме още много такива моменти на пистата. Същия въпрос, който и при министра. Колко е важна тази писта за българския моторен спорт? Много е важно и мисля, че това отваря много голям път за новите моторспортни българи, които искат да се развиват, особено крачката между картинг и формули, която аз направих, мисля, че много повече ще се улесни с писта в България, така че само мога да си представя колко по-различна моята кариера ще да изглежда, ако имахме писта в България. Най-интересната част от тази писта според теб? Много интересно ми е денивелацията на, мисля, че 7 и 8 завой, където следиш ляв завой, където пистата слиза надолу и не се вижда самия завой на спирането, така че трябва да предвидиш кога да завиеш. За мен това беше най-интересната част. Но очакваш да ти е следващия старт във Формула 2? Трудно е да се каже за момента, изглежда, че ще е Монако през юни месец, но се надявам да измислят нещо по-рано. Но да видим, тогава продължавам да се подготвям и давам всичко от себе си да продължим в същия дух. Тържествено бе открита най-модерната писта за моторни спортове в Източна Европа, А1 Мотор Парк, която е и най-голямата на Балканския полуостров. Тя се намира край град Самоков и село Доспей. Събитието събра на едно място десетки хора от автомобилните спортове, от бизнеса, инвеститорите от компания Главболгарстрой, представители на община Самоков, познати лица от обществения живот на страната, а сред гостите бяха служебният министър на младежта и спорта Димитър Илиев и неговият заместник Даниела Дашева. Водещи на събитието бяха телевизионните водещи и продуценти Иван Христов и Андрей Арнаудов. Те представиха официалните лица, които се качиха на сцената, а събитието започна с изпълнение на 101 каба гайди. Председателят на управителния съвет на Главболгарстрой Холдинг Калин Пешов каза, че детската му мечта е била доста различна. Той посочи, че първичната идея е била да се направи малка писта, която да бъде около 10 метра широка с няколко гаража, но след това са построили това, което се е получило, а именно писта, която е с дължина от 4 км. Всеки може да се гордее от утре, че това нещо е тук, може да дойде, да покара, да си изкара адреналина, да си изкефи, както се казва, на това, което е тук. Димитър Тоцорков, председател на надзорния съвет на Сарел Медет, благодари на Калин Пешов, че го е поканил да бъде съинвеститор. Този проект ни кара да сме горди, защото той обединява. Българите ние имаме много голяма нужда в момента от обединение. Обединение в каузи, в светлото бъдеще, в вяра. Така че той безспорно обединява българите. Той показва, че ние българите можем да правим неща на световно ниво. Зара Кизирян, Project Manager и изпълнителен директор на ГБС Energy Solutions ЕАД, заяви, че са изградили съоръжение, което е гордост за България. С него се поставяме на световната сцена на моторните и автомобилни мотоциклетни спортове. Съоръжение, на което в безопасна среда любители, професионалисти могат да практикуват тази страст. Слово изнесе и кметът на община Самоков Ангел Джоргов, който посочи, че градът отдавна е на спортната карта на България и Европа, но сега общината гордо може да заяви, че е българската спортна столица. Много значима е пистата за нашия град. Тя ще бъде изключително значима и за България. И накрая, като инженер, не мога да не кажа, че изключителни поздравления за строителите. Трасето е дълго 4 км, ширината на правите е 12 метра, а 15 метра е ширината в завоите. Броят на зрителите може да достигне от 25 до 30 хиляди.
Пистата е изградена за няколко месеца. Първата копка бе направена на 10 март миналата година, а строителството започва седмица по-късно. Първи на пистата излезе автомобилният пилот Никола Цолов, който привлече вниманието на присъстващите. Събитието продължи с автомобилно състезание, моторно шоу, дрифт шоу и стънт шоу. Изградени са боксове за хранене. Преди обяд около Самоков имаше километрично задръстване, а днешното присъствие бе само с покани. Следващата седмица ще има и дни на отворените врати.